Цигански протест пред централата на ВМРО в София. Екипът на телевизия Алфа не бе допуснат да зададе въпросите си на протестиращите, водени от депутатът от ДПС Илия Илиев. Самият Илиев заплаши, че ще брани интересите на ромите дори и с цената на кръв. За да защитят националните интереси, пред сградата на улица Пиротска бяха представители на коалиция Обединени патриоти. Поводът за циганския протест бяха думите на евродепутата Ангел Джамбазки, който открито се обяви срещу традицията деца да раждат деца. Чалга Манета и песни на Слави Трифонов огласяха ромските опити за протест пред централата на ВМРО. Опита на телевизия Алфа да зададе своите въпроси обаче удари на камък. Това начало на протеста срещу Джамбазки, срещу такива изказвания и другите. Не само срещу него, и срещу другите. Как ти Алфа да напусне до тук? Защо? Ние сме го говорили. Значи няма да се даде никакви интервюта. Айде! Айде! Основен участник в наложената цензура над телевизията на истината бе лицето Ивайло Минов, същият, който преди години предаде идеите на партия Атака, за да започне работа като обслужващ персонал на депутатът от противоконституционната партия ДПС Илия Илиев. Точно като организатор на протеста Ивайло Минов подаде сигнал на органите на реда, че не желае екипът на телевизия Алфа да интервюира докараните на протеста роми. Полицайите обаче, вместо да защитят служебните права на журналистите, направиха всичко възможно да я възпрепятстват. Извън заграждението там. Ръководител на полицейските екипи бе комисар Борислав Моеров. Този, който участва в опита за покушение срещу лидера на Атака Волен Сидеров пред сградата на надвис. Освен това, Моеров неколкократно е вземал участие срещу открити посегателства срещу симпатизанти на партия Атака. Случайни свидетели на случилото се определиха циганския протест като платен. Просто им плащат явно и затова идват тук и протестират. Абсолютно същите хора. Какво мислите за това, срещу което протестират всъщност, за изказването на Ангел Джамбазки? Това са глупости. Всеки може да говори каквото си иска. Както и техният шеф и ръководител говори такива неща, които не са приятни за българите. Същата работа. Какво мислите вие за това? Традиция ли е при ромите деца да раждат деца? Традиция, разбира се. Въпреки опитите на ромската охрана да възпрепятства отново екипа ни, репортер на телевизия Алфа се добра до депутата от ДПС Илия Илиев. Малко след като слезе от скъпото си возило, той си позволи да заплаши с борба до кръв срещу тези, които нападат ромската общност. Добре, преди малко един човек, случайен минувач, беше на същото мнение. Джамбазки като евродепутат не си гледа работата в Европарламента. Какво прави тук? Той тук работа нема. Да отиде на работа в Европарламента и там да стои. Като му свърши мандата, тогава да си дойде. Ние няма да търпим повече и няма да толерираме подобно поведение. Ще използваме всички родителите на децата на закона. Ще използваме всички лостове на закона. И ако трябва, ще се браним до кръв, за да защитим достойнството на нашите хора и самочувствието като нормални български и европейски граждани. За да защитят своите партньори от коалиция Обединени патриоти пред централата на ВМРО бяха и десетки народни представители и симпатизанти на партия Атака и НФСБ. Всички те заедно си обещаха да продължат битката си и да не допускат политизирането на ромския проблем, както и разпространяването на циганската престъпност. Господин Джамбазки, тук-що Илия Илиев, който всъщност организира протестите срещу вас, каза, че е готов да защитава правата на ромите до кръв. Как ще коментирате думите му? Добре, що за комедия е това? Не виждате, че са 10 клетника там? Ами да даде кръв, да стане кръводарител тогава. Защото другото, ако го разбирам правилно, е много неприятно за него. Това си е заплаха на един самообявил се цигански тартор. Но всъщност за какво ще защитава? Това деца да раждат деца, това ли иска да защитава? Ние твърдим, че има етническа престъпност, ние твърдим, че е невъзможно и нередно деца да раждат деца. Ние твърдим, че циганската интеграция е провалена и че тези хора там и част от тях я откраднаха и осребриха. И настояваме тези хора да понесат отговорност. Аз не знам да има европейска държава, която да отделя такива огромни средства в своя бюджет за издръжката на многочленните цигански семейства, които майки вече на по 13-14 години имат по 2 деца. Много се извинявам, но техните права са в пъти повече, отколкото на българите. Така че няма какво изобщо да коментираме и най-малко неговите думи. Слушайте, само това музика пускат. Допреди малко ни в кавички ни поздравят с хубава си моя гора, ми те изсекоха горите. Не ги ли е срам? Той призовава към гражданска война. Какво е смисъл?
призовава към някаква въоръжена съпротива, в която може би казва: елате, братя роми, и нека нападнем българите, или какво казва точно? Този човек, първо, трябва да кажем, да напомним, че той е следствие. Първо, за купуване на гласове. Второто, което при него има много съмнителна сделка. Неговия племенник на 19 години спечелил обществена поръчка за 19 милиона за ремонт и реконструкция на ЖП гари. Как се печели на 19 години 19 милиона поръчка? Така че трябва да ни е пределно ясно какъв човек седи отсреща и как са мотивирани тия хора с знамената на дрон. Благодаря на всички съмишленици, които дойдоха да ни подкрепят. Благодаря на телевизия Алфа и на съмишлениците от Атака и всички хора, които така се обадиха без да са канени, защото в такъв студ се виждат приятелите общо взето, но както виждате, това е абсолютна смешка. Заради поредния полицейски произвол спрямо телевизия Алфа и партия Атака, парламентарната група на националистите ще подготви сигнал към инспектората на МВР и питане към вътрешния министър в оставка Румяна Бъчварова.